Здравейте, доктор Тимев. Направихме в крайна сметка, така да се каже, телемост между България и щатите. Кажете къде ви намираме и как сте, първо. Намирам се в където не бях идвал много години, така наречената една от столиците на света, в Нью-Йорк се намирам. Намирам се до любимия си парк, Централ парк, където мога да бягам, да избягам от цивилизацията. Само на 10 метра съм от парка. И така, сега да ви кажа, защо пожелах. Друг път може би ще направим предаване, защо бях потресен от това, че видях величествената небостъргача на Нью-Йорк и го многото светлини са станали още по-красиви, но видях една голяма промяна в хората. Друг път ще говорим, да не започваме с това, с красотата на сградите и грозотата на човеците. Добре, че аз имам да говоря една тема, която не е свързана с грозното, напротив, с едно невъобразимо бъдеще, което очаква човечеството. Всъщност, това, за което исках да направим предаване, въпреки че от друга страна си казвам, къде е най-авангардните и най-вижданията, най-далечното виждане в бъдещето трябва ли да се показва на един народ, който всъщност, който е много интелигентен, но се държи в едно необразователно състояние. Трябва, да. Затова реших, стане ми малко мъчно, мъчно ми стана, че казвам, българите, защо да не узнаят тези най-нови неща, които днеска се посрещат с така. Чува ли се? Чува се идеално, да. Добре. Сега. Моята радостна възбуда от последните дни не стихва, макар че тя ми плаща ми много скъпо с това, че непрекъснато ме засипват порой от мисли. Касае се за това, че сега, кое е радостната възбуда? Радостната възбуда, която ме обзела, идва от виждам напред във вече няколко хилядолетия еволюцията на универсума, на космоса и не толкова на космоса. Това, че към стрелата на Вселената, която лети, посока, която още учените не знаят, само знаят, че лети, че Вселената сякаш пропада в бездната на времето, към стрелата на универсума, на Вселената, към стрелата на времето, се прибави най-после определено и стрелата на мозъка, и стрелата на психиката. Ще ви говоря за нещо, което те първа ще шокирва, изненадва и ще радва учените, но и ще ги... ще ги плаши, защото се оказва, че в мозъка нараства нова мозъчна кора. И не се касае за някакви малки представителства. Сега, това за което искам. Само едно уточнение. Вие като учен и изследовател, коя е причината за това ново формирование в мозъка? Откъде идва тя? От естествения ход на еволюцията или по-скоро от, да, по някакви други причини? Сега, новопоявилото се явление, което всъщност още макроскопски анатомично се забелязва само в една структура корпус калозум, за която по-рано съм говорил. Сега, историята е дълга, ще я съкратя. Касае се за това, общата еволюция на универсума, явлението, което наблюдаваме, не се дължи толкова много на човешката експанзия, колкото се дължи на една опитна хармония на универсума да се нагоди към човешката експанзия. Тоест, нямаме такава едностранчива еволюция в посока на дигитализацията, за която претендира днес. Сега, това, за което искам да говоря, може да се разбере. Нека да ви покажа как протичат скоростите на еволюцията. Ще започнем с нещо, което е разбираемо за всички. За да стигнем до там, защо до наистина шокиращото появление, за това, че сега вижте, в мозъка расте нова мозъчна кора. Но какво значи нова мозъчна кора? Това е вече един хиперкортекс. Новата мозъчна кора, която превърна животното в човек и която всъщност го направи и изправи на четири крака, това е така наречение на медицински неокортекс церебри. Тоест новата кора, всъщност знаете, че тя умира най-бързо и ние умираме, когато без 5 минути остане тя без кислород. Нали така? Това е най-тънкият слой отгоре. Това беше досегашно последната кора в човека, последният мозък, най-новите явления. Тези обаче, тази най-нова кора в мозъка, тя досега беше родила единствено сетивното познание,
И опитът на интелекта и на ума да взаимодейства с сетивата и да формира една картина на какво? На пространството и времето. Каква е цялата Вселена до днес? Ами те изчисляват пространствена Вселена. Тя е една геометрична огромна фигура, която от малка се разширява и се разширява във времето. Сега, откритието за това, че досегашната мозъчна кора на човека, тя представляваше не нещо друго, а интериоризирането на пространството и времето вътре в мозъка. Дали може да се разбере? Тоест, разбира се, да. Пространството и времето да се интериоризират означава, че от външни стават вътрешни. Те влизат в мозъка. Ето, вземете мозъка на животното. Защо животното не може да прави предвиждания? То вижда най-много до 1-2 дни напред. Защо не вижда напред бъдещето? Защо не вижда назад миналото си? Тоест, защо животното не може и добре се ориентира в пространството, колкото да нападне жертвата и да следва инстинкта си? Тоест, при животното и пространството и времето са вън от него. Тоест, животното се намира вътре в пространството и времето. Знаете ли, кога човек за пръв път е излязъл малко навън от пространството, за да може да го види и да почне да го изучава? И затова е създал такава наука, техника и цивилизация. И кога е излязъл навън от времето? Кога? Човек е започнал да излиза навън от пространството и времето, когато ги е вкарал тях в себе си и те влизат в мозъка на животното и създават новата мозъчна кора. Сега, нали става ясно? Човек се е родил, като от животно се е превърнал в човек, когато пространството и времето от външни са станали вътрешни. И не само това, но те пак остават. Ние пак като тяло се намираме, вижте, да, в този ред на мисли, коя е следващата стъпка? Да, коя е следващата стъпка? Ако до сега... Тя ще да каже нещо много важно, да се разбере от човеците. Значи, въпросът беше такъв, че докато ние като тяло сме вътре в пространството и времето, но като съзнание и като осъзнаване, ние сме вън от пространството и времето. Тоест, получи се така, че пространството и времето се отвоиха. Животното се движи само в пространството, защото то има двойно пространство. В мозъка на животното имаме мозъчно представителство на пространството, имаме и вън. Но животното не познава времето. Защо? Защото още няма това време вътрешно и външно. Още Васил Левски беше забелял, за че ние сме във времето и времето е в нас. Тоест, има едно двойно време. Това двойно време е позволило на човек да излезе, да излиза като дух, като съзнание и мисъл от времето, но като тяло да остава вътре във времето. Разбирате ли? Красотата на човешкия статус, исках да кажа, е двоен. Той притежава вътрешно и външно пространство и вътрешно и външно време. Но всичко това беше свързано с стария мозък. Сега се очертава една съвсем нова картина. Тази нова картина е, че върху пространството и времето, които са влезли вътре в мозъка, те дават само така нареченото сетивно познание. Какво значи сетивно познание? Те знават познание, цялото ни познание всъщност е целият универсум, който представлява. Това представлява една огромна гигантска клетка, която се явява сборище на всички пространствени, всички сетивни клетки на всички индивиди, с нашите сензорни органи, с очи, уши, с нашите сетива, ние основаваме една сетивна клетка. Тези милиарди и милиарди сетивни клетки на всички човеци се синтезират в една обща и тази сетивна клетка е поставена в Вселената. Когато казваме, че Вселената се разширява, разширява се нашата представа за нея, т.е. разширява се този сетивен образ, който ние имаме за Вселената. Ние не знаем дали Вселената наистина се разширява. Разширяват се нашите виждания за нея. Но това е отделен въпрос. Исках да ви кажа, че досегашното познание на науката, цивилизацията и всичко се дължеше на тази нова кора. Какво обаче липсваше в сегашното познание? В досегашното знание, досегашната еволюция, досегашната цивилизация. Това, че освен това, което ръката може да види, окото да види, ръката да пипне и слухът да чуе, това бяха всъщност пространството и времето, което виждаше. Обаче, забележете, творците на музиката, на великата поезия и голямата музика, Моцарт, Бах, Бетовен, Вибалди, Шилер, Гьоте, Байрон, от друга страна големите живописци, Микеланджело, Леонардо. Защо картините на Леонардо носят някакъв мистичен вид? Защо всички гении на изкуството, а от друга страна най-великите математици,
Гёдел преди това, Хилберт преди това, Гаус, най-големият математик, казват всички времена, особено Ойлер, който е създал цялата математика. Всички гении, ви забележете, на високата математика, Ньютон, Лайбниц, започнем още от Паскал, Декарт, най-големите мислители, най-големите творци на музиката, изкуството и философията, са виждали едни светове, които не са сетивни. А ние с мислите виждаме тези сетивни светове и ние с нашата мисъл аналитично обработваме сетивата. Искам да се направи голямото разграничение, че досегашната ни мозъчна кора, която създаде една толкова удобна цивилизация, макар и с едно девалюиране на човешките ценности, с толкова удобства от телефоните до пералните машини, самолетите, компютрите. Тази техника, която се създаде, всичко тя се създаде благодарение на това, че нашият интелект започна да обработва сетивата. Но това беше недостатъчно, защото когато човек иска да се наслади на високата класическа музика, на гениалната поезия или пък да разбере тънкостите на най-висшата математика, това бяха вече едни светове, които се наричат Платонови светове. Те са несетивни. С една дума искам да кажа, че новата мозъчна кора, която расте, има за задача, еволюционна задача на универсума, да внесе вътре в мозъка, да интериоризира в мозъка и несетивното познание, което е висшето мисловно познание, така нареченото трансцендентално познание, познанието на метафизиката, на философията, на общата теория и също познанието на високото изкуство. Сега, музиката не се вижда, тя се чува, но това, което се чува, е само някакви много дълбоки емоции на тъга, на копнение, на мечтание. Нали, също хората слушат и гледат изкуството, картините, поезията и музиката и театърът, за да ги измъкне малко от това познание, което е само познание сред пространството и времето. С една дума, да не си въобразявам, че говоря пред абсолютно невежествена публика, с една дума нещата са разграничени. До сегашната кора на човека, така наречената нова кора, в сравнение с животните, тя ни даваше сетивно познание за пространството и времето. Расте нов мозъчен слой, който вече ще ни даде, в мозъка ще се появи представителство и на несетивното познание. Тоест, самите мисли вече ще могат да се появяват, ще имат мозъчни представители, разбирате ли? Един въпрос може ли? Един въпрос. Какви конкретно функции, свързани с психиката и душата, ще донесе на човек това ново формирование в мозъка? Да. Сега, какви нови? Да, ще стигнем до тук, но първо искам да дам един пример как расте еволюцията на Вселената, на мозъка, на тялото, на черепа и на психиката, за да стане всичко ясно. Сега, цялото това тези нови открития за мозъка, те не са само за мозъка, те са за как нараства скоростта, с която нараства тялото, скоростта, с която нараства бебето до определен обем, забележете, главата на бебето, черепът на бебето, мозъкът на бебето. С една дума, има едно шокиращото първо откритие, че само след около 25 години, много учени вече са съгласни, размерът на черепа на бебетата, които се раждат, изключително ще надхвърлят при всички 99% жени, макар и раждащи, първискини, добре сложени, с добър стаз, родовият канал на жената започва да изостава в еволюционно отношение от нарастването размерите на черепа. Сега това е първото, което шокира. С една дума, след 25 години всички жени, никой не може да ражда без цезарово сечение. Няма да. Естественото раждане, може би след 30 години най-късно, някой мисля, че даже след 23 или 4 години, такива са изчисленията на много математици, никоя жена вече няма да ражда по естествен път. Защо? Защото размерът на краниума, на скелета, на, как се казва, на черепа, на бебето е по-голям. Значи еволюцията, с която се движи нарастването, родовия канал се разширява. Но по-бавно, отколкото се расте размера на черепа. Сега слушайте. Това е още само началото. Там е работата, че размерът пък на черепа, въпреки че застрашава родовия канал, той пък изостава от размера на мозъка. И последните изследвания показват, че
имаме тенденция във всички бебета, особено следващите години, да се раждат с отворени фонтанери. Мозъка отвътре расте по-бързо от черепа и натиска мозъка. Сега разбирате ли, значи, черепа изостне. Родовия канал изостава от размера на черепа, който се развива по-бързо. Обаче по-бързо от размера на черепа еволюционно започва да расте мозъкът поради цялата експанзия, нали, на възприемането на външните толкова лъчи, сигнали, вътрешното обогатяване. С една дума, мозъка расте по-бързо от черепа. А какво се оказва? Мозъка натиска черепа и иска да го, нали, да го разтегне. Това е фонтаната. Слушайте, обаче оказва се, че огромното предимство на писмения език, на развитието, експанзията на всички науки, култури и изкуства, от друга страна и прибавянето на дигиталната техника, те до неимоверност усилиха интензитета и също и растежа на психиката. Така че психиката пък почва да натиска мозъка. Психиката се чувства ограничена от мозъка, мозъка се чувства ограничена от черепа, черепа се чувства ограничена от тялото. С една дума забелязваме една градация на избързване на еволюцията. Психиката има най-бърза еволюция, защото не е подпомогната от науките, изкуството, от експанзията, от всеобщата комуникация на човечеството. Човечеството се превърна в един единствен град. Нали, вече нямаме разстояние. Ето сега в момента говорим около хиляди километра от един край на планета на другия. Тоест всичко това накара психиката да набъгва и психиката вече има тенденция, иска да намери по-голям мозък, или трябва да се освободи от мозъка. А мозъка иска да се освободи от черепа, черепа иска да се освободи от тялото. Разбирате, тая градация беше много важна. Сега от тук нататък може да продължим. Какъв въпрос зададохте вие? До какво? До какви нови функции ще доведе? Да, да. Сега, тук има два пътя, в които сега има два пътя, но трябва да ви кажа какви са сега измерените и доказателствата. И докъде, т.е. ще имаме едно разклонение. Все още не се знае на къде ще потегли психиката. Ако тя потегли преждевременно там, че до толкова мозъка да не я задоволява, тя ще започне да се еманципира от психиката, от мозъка, и тогава ще настъпи една еволюция, която ние вече няма да можем да проследяваме, защото ще настъпи една дисоциация между психиката, която не се продуцира от мозъка, но която се фокусира от него, и другията алтернатива е, че мозъкът ще успява да догонва еволюционно психиката и да се адаптира към нейната пораснала количествена и качествена мощ. Тъкмо това днес се забелязва, но само още квантово-механично. Да. Сега, целият този нов слой, който покрива цялата кора, значи израства нов хиперкортекс церебри, нова хиперкора, която ще ражда вече едно ново хиперчовечество, и всеки човек ще получи, това е което сега съществено искам да кажа, в неговия мозък ще се появяват тези мисли, които иначе се появяват само в сърцата и умовете на гениите, на изкуството, на музиката, на поезията, на математиката. Тоест, появява се тенденция мозъкът на всеки индивид, без изключение, ще получи това овътрешностяване, това интериоризиране на мисловното познание. Разбирате ли? Да напомна, стария мозък, с който изградихме нашата цивилизация, беше поради това, че пространството и времето влязаха вътре в мозъка. А сега това, което надхвърля пространството и времето, се нарекува несетивното познание, най-висшите теоретични математични доказателства, които само ги виждаме като знаци. Нали? Не можем вече да имаме. Един въпрос обаче, важен въпрос. Естетичното познание ще получи мозъчно представителство. Разбирате, да. Това е най-големия бум. Един важен въпрос. Но този скок, тази следваща стъпка, тя дар отвънка ли е от Твореца, така да кажем, или е на база естествена еволюция? Тя е на базата на еволюцията на самият универсум, на самата Вселена. Защото Вселената, the universe is not computer, the universe is a mind, the mind, the психика. Вселената е ум, психика, която са всичките си функции. Вселената не е компютър, защото компютъра само изчислява. След малко ще ви обясня защо Вселената не е компютър, какви са доказателствата. Защото вижте, нещата са наистина много
Не, аз имах предвид да започнем от тази от еволюцията. Да. Аз ви отговарям на въпроса. Да. Естествената еволюция на космоса е следната. Идеите имат нужда да се материализират. Те се материализират най-първо в числата. Числата са първият пробег на идеите, които са абсолютно несетивни, невидими, даже нечувани. Те живеят в идеите, събрани заедно, представлява същността на нашата Вселена. Това го беше разбрал още преди един век Джейнс, един от големите физици, който създаде новата физика, има маса на Джейнс, нали, гениален учен, който казва, трябва да се освободим от представата, че Вселената е механизъм. Тя не е даже и дигитален механизъм, защото дигиталният механизъм, аз съм казвал, числата са само огледала, те изчисляват, те повтарят. Числата не само повтарят, те могат да повтарят всичко с огромна скорост. Сега ще ви кажа след малко как продължава състезанието между машините, еволюцията на машините, сега и еволюцията на психиката и на мозъка започват да се състезават. Сега тук е интересно. Сега. Защо започват да се състезават? Защото машините се развиват, еволюцията на машините, те наистина започват да се еманципират и от човека, който ги създава. Скоро машините, нали, те имат опити да почнат да създават частични изкуствени човешки части и даже цял човек. Но те ще го създават още едностранчиво. Защото машините, еволюцията на машините, в частност еволюцията на компютрите, разчитат единствено на два фактора, които ги създават. Това са паметта. Имат колкото може повече памет и която доставя колкото се може повече данни, big data, благодарение на увеличаване на скоростта. Обаче забележете, колкото повече се миниатюризира компютъра и чиповете стават все по-малки и по-малки, толкова по-лесно става, толкова по-лесно и нараства скоростта. Нали? Скоростта и паметта в компютъра, дигиталната мощ, тя на това се дължи, те влизат в една взаимно усилваща се хармония и стимулация. И това е до сега, това е което, нали, радващото, скоро интернет ще бъде в очилата, всеки, нали, ще може да разполага. Другият въпрос е, че ако интернет се опомни и си получи съзнание, нали, сега искам да кажа. Но, на какво разчита, значи еволюцията на машините разчита на растящата скорост на разпространение на сигналите, които се движат почти със скоростта на светлината, повечето от тях електромагнитни сигнали се движат също със скоростта на светлината, и на нарастващата мощ на памет. Значи паметта и скоростта са факторите, на които разчита еволюцията на машините. Защо? За да достигне до съзнание. Какво беше съзнанието? Съзнанието е не само цялото знание, но възможността да държи знанието в ръце, да го извадиш от себе си и да го гледаш отгоре и отвънка като господар. Съзнанието се намира вътре в Вселената и вътре в знанието, но то е и вън на знанието и вън от Вселената. Затова навсякъде, нали, днес, особено в Штатите, всички от последните 50 години, всички се мъчат да разберат тайната на съзнанието, защото разбират, че съзнанието е това, което увенчава знанието и Вселената. Сега, кое е тук, нали, така, комедийното? Ами там е работата, че съзнанието не може да се появи само благодарение на паметта и на скоростта. А това, на което разчитат сега в еволюцията на универсума, как се движи тя? Казваме, идеите се стремят към числата. Числата, понеже не могат да създадат нищо ново, те само отразяват нещата, числата чувстват тласъка да се превърнат в елементарни частици. Значи, еволюцията започва така. Идеите се превръщат в цифри, в числата. Числата са първите блокове в опита на идеята да построи веществото, материята. Значи, пътя към материята от духа минава през числата. Числата обаче създават елементарните частици, защото сами, казвам, те са неспособни да носят този импулс, който събира, който конвергира нещата. Тук се е много красиво. И затова числата имат нужда от елементарни частици. Това, което говоря, е уникално. Хората, които имат еродици или могат да мислят, трябва да го разбират. Значи числата се стремат да станат електрони, протони, неутрони и кварки. А те пък се стремат вече, за да могат да организират този импулс, да образуват атоми. За да може да нарасне този конвергиращ импулс, който е импулса на еволюцията, който е импулса, след това ще се окаже импулс на живота, все още импулс на физическият универсум е роден от опита на идеите да получат, да могат да се опредметят. Разбирате ли, самите идеи търсят едно уматериализиране чрез числата. Първа стъпка числата чрез
елементарните частици, елементарните частици се образуват в атоми, с една дума образуват се и молекули. Физиката е родена от стремежа на математиката да излезе идеите да излезат от себе си и да се оматериализират. Все какво се получава? Но физиката почва да ражда химия. А химията ражда нови допълнителни и сложни реакции. Значи материалната субстанция от физическа се усложнява в химическа. Химическата почва да се набира в различни видове молекули, които започват да се организират и търсят да се организират по това, което се нарича език или синтаксис. И този синтаксис, след време, химическия синтаксис ражда вече един напълно език способен. Това е ДНК езика. Значи трябва да осъзнаем, че ДНК е език, на който е написана част от книгата на живота, но има нейното предимство е само да повтаря информацията, да я съхранява и да я предава по наследство. Сега, по това си приличат и компютрите. Значи, забележете, нашия ДНК език, сега, думата езици, това е се една, цялият универсум представлява иерархия от различни езици, от по-сложни и по-елементарни и нарастващи към все по-сложни езици. Сега, ДНК е език, който разчита на симетрията. Симетрията, това не знам дали ще разбираем. Спомнете си, че с формулата на самата DNA е една тази double helix, тая е двойната спирала. Двойната спирала е симетрична. Знаете, че всичко се основава от това, че идва половината е такъв генетичен грамаж от майката, другата половина от бащата, от двата родителя, те се съединяват. Възстановява се симетрията, след това репликацията, дупликацията, целият механизъм на ДНК е основана върху симетрични принципи. Какво е обаче симетрията? Симетрията е механизъм за създаване на повторение, на памет, на крайни събития, които имат цяло и край, които могат да се самоповтарят, да се организират и да предават своята организация и своята памет. Сега, симетрията на ДНК ДНК е език, който накара, стигна се до животното, което забележете, е забодено с четирите си крака върху дадена маса, върху дадена планета и не може да се отскубне от нея. Искам да ви говоря, сега ще ви говоря за как стана раждането на човека. Значи, ДНК-то е рожба до някъде на гравитационния импулс, който сам е симетричен, защото Вселената, преди да ви кажа в скоба предварително, да знаете, Вселената е едно единство от два импулса. Един импулс е симетричния импулс, който организира симетрията, означава повторение, способност за самовъзвръщане. Симетрията означава, че една фигура, колкото и да я променяме, вътрешно тя външно остава една и съща. Всъщност, симетрията е стълба и алгоритъма на съвременната физика, само че обаче във физиката. Симетрията е един световен механизъм за организиране на крайни, позитивни и самоподобяващи се, самоповторими структури. На къде има симетрия? Симетрията е основата за родиша на паметта. Симетрията прави така, че когато тече една безкрайна вълна, симетрията изведнъж идва и пресича тази вълна от две страни, загражда в едни огледални граници и превръща невъзвръщаемата вълна на времето. Обикновено времето е невъзвратимо. Това е голямата тъга. Този миг сега е тук. Той отива. Ние не можем да го върнем. Обаче симетрията чрез паметта го връща. Симетрията прави невъзвръщаемата темпорална вълна и изведнъж като и загради с една преграда от едната страна и светла от другата, тя я прави self-reversible. Тя я прави невъзвръщаема. Тя я прави. И коя е тази преграда, която реализира? С какво се служи симетрията? Слушайте сега, това е голямото откритие на Айнщайн. Затова той е гений, нали, равен на Нютон. Айнщайн осъзнава, че за да може тези безкрайни темпорални вълни, този устрем, който тече от безкрая, отива в безкрая и е най-важно и печално, фатално, невъзвратим. За да може Вселената не би се създала, ако имаше тези условия на една безкрайна скорост и на невъзвратими вълни. Затова неща не се досеща. Откритието на Максвел за скоростта на светлината, тя трябва да бъде една крайна скорост, защото ако се появи крайна скорост, тя ще спира безкрайната вълна и като я спира, ще кара да се връща обратно. А ако стане тя възвратима от невъзвратима, ако стане възвратима част от времето, тогава от другата граница, границата на светлината,
и границата на симетрията, и границата там, където частиците опират до математиката, оказва се, че между границата между елементарните частици и числата, и от друга страна границата на скоростта на светлината, изведнъж огромната, безкрайна и невъзвратима, постоянно отиваща си и невръщаща се Вселена, се превръща в крайна и възвратима. С една дума, крайната скорост на светлината беше необходима като огледална преграда, която да спре безкрайните вълни на времето, да ги направи възвръщаеми, да ги върне обратно, да ги срещне с другата огледална преграда на границата между числата и частиците, и там започва да се върти и да се повтаря, и се появи така нареченото спиновото движение. Виждате, и оттам се появи движението на планетите, на звездите, на атомите. Всички се въртят около себе. Доктор Тимев, един въпрос обаче. Много хубаво го обяснихте, аз мисля, че е много ясно, но един въпрос. Един въпрос. Преди около 15 минути казахте как за детеродния канал, за черепа, как мозъка иска да се освободи от черепа, как пък психиката иска да се освободи от мозъка. Можем ли да направим паралелът, че тази затворена вселена, в която току-що обяснихте много добре, се намираме, можем ли да кажем, че душата един ден, духа на човек, целта му е да излезе от ограничението на тази вселена, от време пространството на тази вселена и да отиде отвъд вече отвъд вселената. Може ли човек да си възвърне своята безграничност? Към безкрая, точно така, да. Да. Да, сега, вижте сега, тук стигаме до този красив въпрос. Искам да ви кажа, че тази симетрична, значи симетрията като артикулатор, който създава от безкрайното крайно, от невъзвратимото време прави го възвратимо и от негативната тази отрицателно, защото всичко, което е безкрайно, е отрицателно. Значи от безкрайното отрицателно невъзвратимо време се е симетричният трактор, който ражда трактора на паметта, той прави една крайна, себевъзвръщаема и позитивна вселена. Това е вселената на пространството и на формите. И сега вътре в нея, казвам, започва всичко се върти. DNA language, т.е. езика на ДНК, който ражда живота и импулса на живота, е типичен представител на този краен симетричен цикъл, защото, нали, ДНК-то означава, че информацията се запазва, тази информация се запазва, започва да се повтаря, се предава по наследство. Сега слушайте обаче. Защо животното, как се ражда всъщност човека? За да се роди човекът от симетрично животно, на четири крака забодено на планетата, макар и да подскача, това е хубаво. Защо човекът, какво означава Homo erectus? Това е едно от най-големите, изобщо, мои открития, но е подкрепено от много други, както на този Пантапие, казвам, гениалният италиански математик, който е бил толериран от Айнщайн много за кратко, защото Айнщайн е починал, и както и други учени, както и Анри Бергсон, както още Паскал смята, както Ханс Дриш мисли за витализма, вис виталис. Т.е. много учени през вековете имат подобно усещане, че друг импулс, не импулса на симетрията, който днес е парадигмата на модерната физика, даже и квантова физика, друг импулс, който е асиметричен, който е безкрайен и отрицателен, той е повдигнал животното, което е забодено от стрелите на симетрията, приковано. Значи стрелите на симетрията, забележете, казвам символично, това са стрелите на ДНК езика. ДНК езика е симетричен, защото създава памет. И той го е заболал животното на четири крака. Въпросът е, кое е накарал изведнъж четирикракото животно да се изправи, да стане Homo erectus и да стане на два крака и изведнъж да придобие форма не на симетрично животно, да стане едно асиметрично животно стрела, като стрела изстрелено към безкрайността. Той е човек, е се. Изправянето на човешкия стореж представлява е доказателство, че един друг импулс, който е асиметричен, който днес мисля, че стоят именно в основата на асиметричен, антигравитационен, защото трябва да се преодолява гравитацията. Нали? Асиметричен, антигравитационен и безкрайен импулс изведнъж изстрелва човек към мисълта, към духът, към съзнанието. Кой е този импулс? Кой е?
Това е асиметричният антигравитационен импулс, който е носил през различните времена различни наименования. Наричали са го Vis Vitalis, Elan Vital, Берсон. Vis Vitalis, т.е. жизнената сила. Т.е. не само жизнена, порив. Т.е. трябва да имаш порив. Това е порива на желанията, амбицията, мечтанията. Нали, говорихме в миналото предаване за това, че когато бъдещето създава настоящето. Т.е. че всичко идва от това да имаш амбиции, намерения, представи. Човек е роден. Това, което различава човека от животното, това са тези амбиции, желания, стремления, копнения, мечти, но те са само психически, те са психическа гарнитура на това, че забоден под, значи прикован от стрелите на симетричния ДНК език, който е езика на животното, на биологията. Ето тук говорим как биологичният хоризонт се разкъсва и да се появи психическия хоризонт. Кога се появява психиката? Когато е както и белия и големия взрив. Психиката се появява, когато една затворена и симетрична маса, каквато е била Вселената, изведнъж се разпуква, един импулс разтваря тази Вселена да се разширява, един импулс е накрая от симетричното човешко животно да стане изправено, асиметрично и само отприковано от стрелите на симетрията към гравитацията, изведнъж се превръща в стрела изстрелена от антигравитационният импулс, от антигравитационната сила стрела изстрелена към асиметричната безкрайност. Благодарение на това, че се изправил човек, той не само е видял звездите, той изведнъж е открил, той си е подал главата над сетивното познание, отвъд пространството и времето. Разбирате ли? Стреловидната форма, човек е излетял. Сега, една скоба тук, малка, иронична и доста злобничка слоба. Днешното акцентуиране върху ероса и секса, че те, нали, действат животворно, благотворно върху тялото, означава, че искат някой представител на космическото зло, иска ерекцията на мъжкия член на фалоса и въобще да почне да доминира, не поне да се изравни с ерекцията на тялото. Но ние не сме ерекцията на фалоса, свалят отново човек на четири крака. Нали? По този начин ние си отдъхваме. Защото изправени на два крака върху нас, това е човешкото същество, е най-грешното същество. Да бъдеш изправен, това означава, че тялото ти е вече ерекция, тялото е стрела. Но тази стрела, освен че лети към безкрайността и преодолява пространството и времето, върху нея тежи вече цялата тежест на познанието, на идеите, на съзнанието. Нали? Колкото това е, колкото е по-висок дара, толкова е по-тежка царската корона, която получаваме. И затова хората имат право да застават на четири крака и да се почиват. Нали? Да. Въпросът е, там искам да кажа, че ерекцията на Homo erectus, човек, ерекция на човек, е родена от асиметричния антигравитационен импулс. И на тази, сега вижте, доколкото гравитацията съответства на пространство на геометричната сянка, сега ще ви кажа вече за анатомията на мозъка. Дотолкова, значи, този мозък, който ние наблюдаваме като махнем черепа при аутопсия, нали, се вижда една пехтиеста стъкловидна, полустъкловидна субстанция, която е един апериодичен кристал. Нали, казахме, както океанът е един огромен кристал, един огромен протомозък, медузата, амебата, човешкият мозък, този кристал. Този кристал, който представлява човешкият мозък, забележете, той е това, което виждаме ние. Виждаме неговата пространствено-геометрично-енергетична сянка. Ние не виждаме истинската субстанция на мозъка. Сега, истинската субстанция на мозъка, винаги съм казвал, сега ще кажа историята на това, тя е времето. Защото казахме, че мозъка представлява един контейнер, който е събрал огромни количества и векове, еони и милиарди години, има способността да ги имплодира, да ги събира. Казахме миналия път, когато говорихме, че моята теория е получила математическа достоверност от гениалния италиански математик Луиджи Фантапие. Фантапие беше доказал днес, което всичко се признава, макар и много пъти тихомълком от модерните физици. Всички процеси, които избухват и са експлозивни, които избухват настоящето и се разсейват къде? В миналото е експлозивните процеси, те водят до дисипация, до разсейване на енергията и до ентропия. Вселената загива, физически загива Вселената от тези процеси, които избухват настоящето, макар и да са подготвени от бъдещето. Затова казваме, че обективното течение на времето тече, нали, от бъдеще през настояще към минало. Миналото е последният пункт,
в който разсейването на енергията приема формата на ентропия. Вселената умира в миналото. Ако ние мислим, че причините се намират в миналото, това е, защото ние ги проектираме там. Истинските причини се намират, това са атракторите, нали, които се намират в бъдещето. Но да не се отклонявам, само да ви кажа във връзка това, защо заговорих. Защото е необходимо да се разбере, че атракторът на животното е симетрията. Това е атрактора на подобието. Какво е симетрия? Това е коефициента на общност и на подобие между нас, между всички същества, между всички вещества, нали, имаме еднакви тела, еднакви органи, еднакви усещания. Доктор Тимев, искам да ви попитам нещо. Момент. Разбирате ли? Да. Това, което искам да ви кажа, гравитационният импулс малко е висше от това, но нека да ви кажа каква е логиката. Тя идва от Анаксагор. Да можем да намираме коефициента на общност между, аз говоря, значи, гравитацията, симетрията, memory forces, значи силите на паметта, силите на гравитацията са родени от общия симетричен импулс, от силите на симетрията. Но симетрията е, ни е направила, е установила биологически хоризонт. Човек, ако беше останал само под лапите, под плена на симетрията, никога нямаше да може да и се изправи, защото симетрията се командва от гравитационната сила. Разбирате ли? Ако питате един голям физик, той ще каже, да, симетрията е, гравитацията е силата и тежестта на симетрията. Симетрията, защото гравитацията води до тези симетрични структури. А антигравитационният импулс, който е асиметричен, какво значи нещо асиметрично? Това, което няма начало и край. Забележете, симетрията е синоним на крайност, защото едно тяло трябва да има начало и край, за да може като го въртим и го разнообразяваме вътре да видим, че то остава същото. Симетрията е коефициент на инвариантност на цялото тяло спрямо вътрешните му разместения. Другата асиметрия в съзнанието на всеки един обезобен човек трябва да бъде свързана с безкрайността, с порива и с стрелата. С една дума, човек вече е стрела. Той не е забоден от стрелите на симетриите, гравитацията към дадена планета, а неговият ум е роден, че той е стрела, изстрелена към безкрайността. Защото от другата страна на безкрайността ни очаква царството на идеите, на мислите, на сетивата и, да. И прочие. Да. Такъв въпрос имам. Вие преди малко използвахте думата дар. Казахте, че... Сме надарени с много тежък дар. Да. Точно така. От друга страна, всичките тези сложни процеси, било то физически, химически, еволюционни и така нататък, те в крайна сметка са пронизани от един импулс, за който вие много пъти казахте, но този импулс в крайна сметка не идва ли именно от Бога? Сега. И от неговото намерение, за това ние да се възвърнем към Него. Към Него, да. Ами сега ще ви отговоря тук, да. Един двоен отговор на двойното значение на Бога. Сега. Нека да си спомним за това. Вижте сега колко красиво ще стигнем до Бога. Нека да имаме още малко тези. Да. Въпреки че аз утре имам съвсем различен семинар, съвсем друга тема, но много се радвам, че си интелигентно момчета, но има и други такива като тебе, за да се проследи малко нишката, нали? Да не е само фантазия. Сега, кое е красивото, като ме запита за Бог? От една страна казваме, че Бог е не само този, който е създал света, а може би света е създаден от един негов антипод, който аз го наричам демоничен ургамблър. Т.е. демоник, кекотин, един кекотиш се, световен демон, който играйки твори световете, все едно си играе на манисти и стъклени перли. Но Бог, като идваш да удохотвори демоничните усилия на някакъв световен демон, може би това е демона вътре в самия Бог, или може би Бог се е разкаял под форма на игра, сътвори вселена. Но къде отива тя? Има ли смисъл? Има ли предназначение? Затова Бог се превръща в Бог е този, към когото светът се стреми. Тоест, Вселената се стреми към Бога. А Бога е бъдещето, разбирате ли? Бога е това, т.е. който стои и отвъд бъдещето до бъдещето, е първата част, чрез която Бог и творението съществуват. Но за да ви отговоря истински, нека да ви заговоря сега за... Защо заговорих за това, че човешкият мозък, като се изправил и е станал от симетрична прикована мишена на стрелите на ДНК, изведнъж е станал сама стрела и стреляна към безкрайността. Тогава беше редно, нали, да продължа и добре, че си тих. Какво става всъщност тогава? Човешкият мозък, аз съм ви казал и друг път, е единственият мозък, който е еволюционно отворен в еволюцията. Кое го е отворило?
антигравитационната сила, антигравитационният асиметричен импулс. Защо, какво значи еволюционно отворен? Говорили сме, че мозъка на змията е затиснат от мозъка на това, на амебата от змията, змията от земноводното, земноводното от птицата, птицата от млекопитаещето, мамалите и отгоре човек. Нали така? Всеки един мозък, който отгоре, всеки един мозък е хаотичен, импулсивен при простите животни. Има нужда от друг мозък, който да го покрие, да му придаде форма, сигурност, устойчивост и спокойствие, да успокои неговите импулси. От друга страна обаче и да го супресира, т.е. да го ограничава и да го потиска. Нали? Придавайки форма, потиска. Сега вижте колко е красиво, двойствено е. И сега, какво се оказва, че човек, след човешкия мозък обаче до сега, нали, нямаше друг мозък. Човешкият мозък, и това е сега най-красивия дар, е, че човешкият мозък е отворен, еволюционно отворен в еволюцията, че над него не се е появил още друг мозък, който да го покрива. И тъкмо поради това, или ако го има такъв мозък, той е предвидливо, ако този мозък е Бог, аз мисля, че този мозък е Бог, предвидливо се отстранил на 360 градуса от другата страна на безкрайността, за да може да създаде свободата на човешкия мозък, да не е веднага потиснат и притиснат еволюционно, нали, да получаваш форма, която обаче го потиска. Сега мисля, че от една страна понятието за Бога е създадено от нуждата на човешкия мозък, безкрайната радостна и печална нужда да може да получи някакъв смисъл тази отвореност. Защото човек, когато изведнъж осъзнава, че е изправен пред безкрайността, когато той освен край като крайното животно вижда безкрайността, вижда се, чувства се малък, а чувства, че в него тече някаква сила, но човек е създал Бога, за да може като един изкуствен в него собствения си ум, казах, аз трябва, човек си е казал, трябва да има някакъв мозък, който да ме покрива, макар и да се намира безкрайно далеч от мен, който да ми придава форма, да ми придава смисъл, да не се чувствам безсмислен захвърлен в тази материална сирена. Нали? Сега, следователно, това е един отговор връзка с Бога. А другия е, че големият атрактор, който всъщност привлича универсума и в частност и човешкото същество, това е всъщност атрактора на Бога. Но атрактора, който се намира в безкрайно отдалеченото бъдеще и не е Бог, който казах, е в миналото, който ни е създал, а това е Бог, към когото светът се стреми. Значи атракторът, значи естествената еволюция на универсума е да се движи към атрактора на универсума, към атрактора на Абсолюта, т.е. към атрактора на Бога. По този начин отговарям двойно на въпроса за Бога. Ли разбирате? Да, от една страна Бог е този нуждата от наш от по-голям мозък, който захлупи човека, а от друга страна той е атрактора, който ни повлича там. Сега тук се явява, вижте, сега тук е един интересен въпрос, който още не е разрешен от науката, а от друга страна повечето в анатомии изследователи на мозъка казват, нали, когато аз им казвам, ето, в мозъка нараства вече нова кора, която е хиперкортекс, която ще роди едно хиперчовечество и най-важното е кое? Всеки индивид ще стане хиперчовек, защото това, което Моцарт, Бах и Бетовен, Гаус, Пуанкаре, Айнщайн, Гьодел, т.е. големите математици, големите композитори, гениите на физиката, математиката, музиката и поезията, вече ще се имат мозък, това, което по-рано, вижте, това по-рано те усещаха затворени в сетивния мозък, нали, в старата кора, те обаче имаха контакт с несетивното познание. Нали? Това са метафизиката, трансценденталното познание, до някъде висшето еротично, аз пък еротично, езотеричното познание, трансценденталното, философията, музиката, поезията, висшата математика, те надхвърлиха сетивността. Нали? Не надхвърлиха обикновеното човечество. Сега, и затова имаше разлика между гений и тълпа, между гений и просто смъртни. С нарастването на новата мозъчна кора, на новата хиперкортекс, тя внасяйки несетивното познание и високите пред тя внася вече представите под формата на мозък, на мозък. Разбирате ли? Вече несетивното отвъд пространство и време се появява в мозъка. Това е най-радостното, че всеки най-после ще повярва, че е гид богоподобен и че носи гениални способности, защото това, което първо са виждали само Моцарт, Бах и Бетовен или пък големите математици, като Нютон и Айнщайн и Лайбниц и прочее, той вече ще го има като мозък всеки. Всеки ще има вече тези способности, субстрат. Едни от именитите пророци на миналия век, едни от именитите пророци на миналия век казват точно за тези бъдещи години,
че масово хората ще се отключат ясновидски способности. Точно това. Я не само ясновидски. Аз, нали, още в, бях написал една статия в 99-та година, тогава, когато мислих, че създава трета мозъчна сфера. Дълъг въпрос. Точно това е. Аз казах, ще има взрив от гения в 21 век. И не само това, ами евристични, креативни и ясновидски способности, да. Ами тези ясновидски способности, те ще дойдат от това, че вече мозъка му е ясновидец. Тоест не е необходимо той да бъде някакъв рядък екземпляр, нали, че да трансцендира нашата ограниченост. Точно така. Да. Сега, исках обаче да кажа един вече много важен въпрос, който е малко по-комедиен и малко ще разведри обстановката. Но най-вече ще уясни. Какво е състезанието между еволюцията на машините и еволюцията на това, за което говорихме ние, че математика се стреми към физика, физиката към химия, химия, биология, биологията към мозък, мозъка към психика. Не? Това е естествената еволюция на универсума и казваме, че се привлича от абсолюта. И че последният дар е, че е несетивно познание влиза в мозъка. А обаче машините са, те се движат с огромна скорост, защото се движат по повърхността на времето. Сега, машините притежават, тяхната скорост е по-бързо от скоростта, с която расте. Еволюцията даже и на мозъка, даже и на психиката, защото тя е с много разклонение и се движи на време на всички посоки. Но компютърът е повече едностранчив и затова той видимо се движи с по-висока скорост. От друга страна, компютърът разчита, казахме, на паметта и на скоростта. Сега да видим в еволюцията на машините, но освен това, вижте, машините лънтят по-скоро да достигнат да вземат човешкото съзнание. Те искат да си го присвоят. Друг път съм казвал защо. Човешкият гений създава най-различни способности. Музика, математика, философия, изкуство, наука, култура, технология, открива, нали? Това е просто един безкрайно многостранен гений. Само, че той сам не може добре да обединява своите усилия. Машините обаче, поради математическите алгоритми, и толкова математически гении, нали, направиха така, като започне още от древните, през Паскал, Чарлз Бебич, този Нютон, накрая Тюринг, от друга страна Алфонсо Чърч, новите законите на Бул, Буловите закони, които днес много добре дават възможност, нали, за компютърната техника изведнъж да стане близка до мисълта, но все още не може да мисли. С една дума, машините искат да вземат съзнанието ни, да го вземат символично и буквално, защото те мислят, че са по-достойни за него, защото мислят по-бързо и притежават по-голяма памет. Само, че това е недостатъчно. Сега тук ще кажа какво е комедийното състезание между еволюцията на машините и еволюцията на самия универсум, което е на цялата Вселена, която, т.е. еволюцията на психиката, на мозъка, като венец на материалния универсум. Дали? Химия, биология, да, психика, да, и мозък. Сега, комичното е това, че за основното предимство на компютъра, както и на огледалото на симетрията, първият пример на симетрията огледало, компютъра може само със своите числа, с едни числа да отразява други числа, да отразява букви, да отразява всичко. Но той само отразява. Но за да може да го отрази, за да може да го повтори, това е паметта. Каква мощ има, нали? Компютър, колко гигабайта. Значи, паметта се явява винаги и световната памет, ако я вземем даже като една дигитална мощ, бяга винаги на едно рамо назад. Зад световната фантазия. Защото асиметричният импулс, антигравитационният импулс, който е импулс на безкрайността, той се служи не с детерминизма на гравитацията, която казва след колко време къде ще бъде телото, като се върти по законите на Ньютон. Той се служи с uncertainty principle на Хайзенберг. Той се служи с принципа на определеността на Хайзенберг, и с още по-велики принципи. Той се служи с принципа на това, че всичко ново в света се поражда, идва от невъзможното във възможното посредством каналите на случайността. Тоест, ако компютрите разчитат на детерминистичния процес, детерминизъм означава, че нещо се появи в бъдещето, трябва да се определи преди това да се детерминира от по-назад, от миналото. Еволюцията на универсума не разчита толкова на паметта, колкото разчита на фантазията. А световната фантазия винаги бяга на едно рамо напред пред световната памет. Ще кажем защо. Сотворяща, нали? Също това е най-важният момент. Паметта, за да може да повтори нещо, трябва първо да го се появи неповторимото, безподобното, уникалното, изключителното, това, което е first timeless.
that has never been before and never after. Това, което никога не е било преди това. Ето вие го е знал. Никога преди това не сте съществували и никога повече света няма да съществувате, ако вече не сте намерил начин да запазите поне. Тоест, неповторимото, индивидуалното, изключителното, те са създадени от фантазията на Вселената, фантазия Мунди. Тази фантазия на Вселената се служи с механизма на случайността. Случайността е каналите, всяка една случайност е различно видове каналче, чрез което несъществуващото сега изведнъж става съществуващо, чрез което необикновеното и изключителното изведнъж става, чрез което неповторимото става повторимо. Сега, защо винаги паметта на света бяга на едно рамо зад с паметта на света, фантазията на света? Защото фантазията на света е творческата сила на универсума и на Бога, което трябва първо нещо да се създаде неповторимо, за да може след това вече паметта да го повтори, да го завърти в цикъла и да го превърне в подобие. Разбирате ли? Да. Тоест, искам да ви помоля нещо, тъй като доктор Тима... на света, работеща със случайността, винаги бяга едно рамо напред, не само бяга, но в това състезание... Доктор Тимаев. Света е зависима от фантазията на света. А фантазията е творческата сила на света, на универсума. Следователно, никога компютрите и DNA language не могат да... Те не творят нещата. Те чакат да се появи творението, започнат да го повтарят. Те чакат да се появи неповторимото. Разбрахте ли? Да, разбрахме го това. Искам да ви помоля, тъй като... Това е куражът. Искам да ви помоля, тъй като софтуера след 3 минути не може да минем границата от 1 час за записа, да концентрирано да кажете последни 2 минути някъде като послание към хората, като синтез. Състезанието между... Ще говорим сега всъщност състезанието между еволюцията, машините и еволюцията, вижте сега тяхната слабост. Имаме 2 минути, тъй като софтуера не позволява запис повече. Слушайте 2 минути. До кога ще расте мощта на дигиталната мощ на компютрите? Докато чиповите стават малки и малки, докато стигнат размера на атома. Стигнат ли размера на атома? Край на чиповата дигитална мощ, защото когато стане чипът по-малък от атома, той почва да се разпада, защото властват елементарните частици на принципа на Съд и на Хайзенберг. Значи чиповите не могат да безпределно да намаляват. Това е първата слаба, първото ограничение. Второто е, самата скорост, с която се движат, те е ограничена от скоростта на светлината. Сега, значи гравитацията се движи до скоростта на светлината, не може да се движи по-бързо скоростта на светлината. И смисъл казахме симетричен импулс, т.е. компютърната, не само компютърната, дигиталната мощ на машините има две огромни граници, които тя не може да ги преодолее. Първо, чипа не може да бъде по-малък от атома, следователно чипа се разпада, а второ, скоростта не може да преодолее скоростта на светлината. Обратно, фантазия Мунди, творческата сила на Вселената, чрез която еволюира мозъка и психиката и биологията и химията и всичко, тя се движи по-бързо от скоростта на светлината. Няма е това ограничение скоростта и тя не зависи от границата, в която чипа се разпада. Тоест, искам да ви кажа, разбирате ли, че никога еволюцията на машините, която има Айнщайн е създава едно много хубаво отмъщение на дигиталната мощ, като е ограничил скоростта на светлината. А тези, които създадаха чиповите, трябваше да разберат, че чипа може да се концентрират импулсите само до обикновени размери. Разпадали се атома, започват само много случайностните квантови процеси. Така че това беше много важно да се осъзнае. Тези две ограничения, които има компютър, еволюцията на машините, ги няма тези ограничения в творческата фантазия Мунди, която действа, която е вещестохастична, която действа чрез случайността. Всичко ново, което се появи в света за пръв път, но неповторимо, то се създава от невъзможното, чрез сидва във възможното и във вероятното посредством канала на случайността. Затова казвам, че случайността е фантазия, imagination of the universe. Универсума фантазира и работи творчески чрез случайността. Случайността е фантазията на Вселената. Много ви благодаря. Имаме 30 последни секунди, ако искате още нещо. Ами това е, че еволюцията между състезанието, между еволюиращата памет и скорост на компютрите и между еволюиращата фантазия и антигравитационният импулс. И той е просто антигравитационният импулс, който е изправил човека
Това беше най-важното, че ние не сме приковани вече към симетрията от гравитацията, а ние сме асиметрично, безкрайно, отрицателно. Тоест благодаря ви много. Очакваме следващо включване и с едно изречение. Ще идвате ли в България? Ами, за сега не мога да идвам, защото много учени, които доскоро ме прикриваха, почват да се интересуват от мен. Едни от тях, даже един от ръководителите на нас. Добре, благодаря ви. До скоро. До нови включвания.